Заповядайте, госпожа, Гергьовски курбан само тази година. Курбан по време на цифровизация. Отговаря на всички въпроси тутък си. Тази година последен курбан на аналогов сигнал. Насам, народе! Насам на курбана! Курбан по време на цифровизация! Опа! Добър вечер! О, яко! И ти ли си слига? Има и още! Колега, добродошъл! Айде, Христос воскрес! Жоре, те живо и здраво името, бе! От водосвета, бе! Това е бонус! Бонус трак, уникални подправки се дават. За къде? Както всяка година, това е курбан, който е приготвен от агне, отгледан в условията на Натура 2000, клане с костенецка калъчка, всички натурални български продукти. И не на последно място, това е последният курбан в условията на налогова телевизия. Следващия такъв ще бъдем принудени да проведем вече в условията на цифровизация, победила цифровизация, както правим и последни избори, деца вика, в условията на цифровизация. Така че да си пожелаем много усмивки и много добро настроение на всички и весел празник. Оставете микрофоните и заповядайте на курбана. Рецептата се струва да бъде проверена. Както вика бабата, как да го сипе, воде? Те с голямо... Защото аз последно като слагах... С голямо движение го слагат. Без грешка са обаче. Защото аз последно като бях на дансинга в Перник бяха регистрирани някакви си измични явления. Така ли? Заслужават. Для всех прекрасных дам голубых шляпок. Двойная. Осторожно, очень теплая. Някой ще желая ли хардуер ми купи за курбан? Мълчи, народа, глупо и страшно. Ето курбанче. Малко дема за всички. Дай там на уния, на масата. Дай там на масата, те са най-верни. От колко време чакат? За адреси в квартал Лазур без доплащане. Оп! ДДС-то го даваме с втория курбан. Мали, че ще се изгоря накрая. Ей, така стават трудовите злополуки. Може, да, няма проблем. Това неблагодарна работа си Стефан по Гергьовден. Насам, народе! Курбан по време на цифровизация, а не на последно място по време на избори. От 5 години се не беше случвало, хеле случи се. Уникален курбан, по уникална гергьовска технология. Агне отраснало в условията на Натура 2000, ще да кажа наука 2000. Заповядайте, господа жандармеристи, курбан даваме. Тега. Те са на работа, не им се полага. Виж какво, то да не е алкохол. Курбан по време на работа. Вика всяка Божия вечер, войската в 9 часа получава курбан чурба. Тази година, като всяка година, курбан от агне отгледан в условията на Натура 2000. Клано от едната страна клано с костенецка, от другата страна с габровска калъчка.